Здравейте, приятелки! Този влог е сниман в продължение на някакво време, но обещавам да бъде интересен, просто защото е в поредицата, която... Ей, сега ще дойда! Просто защото е поредицата, която е най-гледана в този канал. Ще бъде една мешана скара. Ще видите една моя поръчка от Тему, която е с неща за апартамента и не само. Мисля, че ще бъде интересно. След като видите поръчката ми от Тему, ще видите и няколко апдейта от апартамента, който смея да кажа... Не смея да го кажа. Не смея да кажа, че е завършен. Но да кажем, че някои кътчета си намериха своите места и вече нещата са ни все по-симпатични и все по-уютни. Да. Оставям на вас. Приятно гледане. Здравейте, приятелки! Сега ще отворим втората ми поръчка от сайта Temu. При всички случаи сте го чували, твърде вероятно дори да сте поръчвали нещо там. И аз също преди да направя първата си поръчка имах доста притеснения. Дали имаше някаква молва, беше тръгнала, че въвеждайки си данните на картата от сайта ти дърпат пари, не получаваш нищо. И някакви такива схеми се въртяха. Не съм сигурна дали това не е било някаква реклама на конкурентите им. По-скоро антиреклама за тях. В интерес на конкурентите им. По принцип, като FYI от моя страна, мога да ви дам един трик, чрез който да не се притеснявате, като пазарувате онлайн. И то е да, имайки профил в Revolut, да си правите disposable карта, която след всяко онлайн плащане става невалидна и в нея няма сума. Т.е. вкарваш си толкова пари, колкото ще трябва за поръчката. И така няма от какво да се притеснявате, че ще загубите пари. Сега ще преминем към поръчката. Ще видите какво съм поръчала. Те повечето неща са за Любен и има дори и за баща ми, но както и да е. Но все пак се надявам, че ще бъде интересно. Поръчката ми пристига на 2 части, като втората част все още не е пристигнала и заради това няма да бъде част от точно това включване. Може да я включа в влога малко по-нататък, ако пристигне, защото не съм сигурна дали ще пристигне. Но нека сега да преминем към нещата, които са тук. Така, започваме. Няма да ме унищожа нещо. Готови съм. Така, започваме с първият артикул, а именно вълнени топки. Махам ги от опаковката, защото със сигурно ще се отразява на звука и после тази жиста ще ми се кара. 3 броя вълнени топки. Специфичното при Тема е, че трябва да следиш какви са цените на продуктите, които си сложил в кошницата си, защото те се променят, понякога са намалени, понякога са на по-висока цена, друг път пък са на още по-ниска цена и на още по-висока цена. Трябва много да следи. За тези вълнени топки четох, че се слагат в сушилнята и предотвратяват мачкането на дрехи, както и обират от влагата от дрехите и съответно не се пълни толкова много вода в контейнера на сушилнята. Ще видим. Но при всички случаи изглеждат, миришат доста гадно, миришат на вълна. Но да, миришат на истинска вълна и не съм виждала някакви такива закупени от български производител, но струват ми се legit. Ще видим по-нататък дали вършат работа. Така, следващото нещо. Това е някакъв инструмент на баща ми. Много е богата секцията им с инструменти, както и генерално имат абсолютно всичко, за което си и не си се сещал. Оставям го тук, тъй като надали ще е много интересно. След това имаме едни дръжки за шкафчета. Не знам колко съм поръчала. Мислех си, че трябва да съм поръчала 4, но ще видим дали толкова са дошли. Не знам, при всички случаи сте забелязали в видеята, които съм качвала с ремонта в апартамента, но имаме едни такива чекмедженца, които са вътре вградени в гардероба и съответно трябва да бъдат с такива дръжки, да не изпъкват особено извън чекмедженцето. Тези, които имаме, са от Роси фирма, които всъщност
Не са особено издръжливи, много лесно се чупят, ама много лесно се чупят. Отделно забравях, че и дръжките на кухнята не са започнали да се износват. Така че тези на гардероба при всички случаи ще трябва да ги сменим. И поръчахме ето тези от Тему. Любен ги видя. Идват заедно с крепежни елементи. Ще видим какво ще стане и дали са добри. За сега ми се струват малко паянтови, но ще видим. Следващото е такова нящо за баня. Малко е изкривено. Може би не е било така в началото, но ще видим. Исках да изглежда добре, да се машне с черните матирани елементи в банята, хем да бъде хубаво и да можем да го ползваме, защото нямаме душ кабина, съответно водата трябва да се изтръгва от плочките. Аз съм най-пишман инфлуенсър, ютубър ever. Пластмасово е, надявах се, че ще бъде някакво по-такова метално и тежко и скъпо, но за тия пари толкова. Следващото. Това може да ви се струва, че е чадър, но не е чадър. Това е един такъв look-alike чадър, който се използва за момент, че детето се мърда. Всичко е под контрол. Който се използва за предното стъкло на колата. Съответно се разпъва като чадър. И така, пази сянка през летните месеци. И ние понякога паркираме навън, когато се наложи, и Любен обожава да като влезе в сянката, в колата да не е напечен. То предполагам, че никой не обича, но той има екстра омраза към това усещане и заради това сме поръчали всякакви аксесуари, които могат да ни помогнат в тази мисия. Така, ето още една дръжка и още една дръжка. Това нещо със сигурност ще го оставя да го видите тук, за да добиете представа какво представлява, но общо взето купих го отново за Любен, защото той, когато си оформя брадата, понеже в повечето случаи го прави сам, става навсякъде космарлак, макар че той е изключително внимателен, много се старае да си почисти след себе си, но въпреки това, първо, че му е трудно да почисти, второ, че той е почти невъзможно да изчисти добре. И затова му поръчах ето тази джаджа, която не знаех, че съществува и не знаех, че имам нужда от нея, но ето я. Ето така се залепи отзад на врата. И след това се слагат и тези вакуумчета, някакси. Ето така. И се залепят за огледалото на банята. Така става тук една стряхичка, в която влизат космите и така се задържат на едно място. Продължаваме. Поръчах и обувки на Тити. Ето ги и тях. В сайта има таблица с размери в сантиметри. Само че тия са огромни. Със сигурност не са 14 см стелка. И ще са и големи. За щастие има на кой да ги дам. 19 номер са по китайското, но 23 номер би трябвало да са по нашите стандарти, но според мен са много големи. Иначе са супер сладки. Точно това, което се надявах да бъдат. Има такова предпазно отпред на кръчетата. Доста са кют. Сега ще взема и обувки да видим как изглежда с тях. Малко са по-големи. Ще видим, ще ги пробваме. И ще видим какво ще излезе, но от друга страна, ако не ги ползвам сега за лятото, мога да ги запазя и да ги ползвам след това за яслата. И продължаваме напред. Това нещо е, което не знаех, че съществува. Ще се окаже, че имам нужда от него, естествено. Ето това. Това нещо, ето, като се изправи, чисти в тези улеи на стъклопакета, по-скоро на дограмата. Тези олеи на дограмата, които се напрашават, намърсяват и така нататък. И после не знам как да ги изчистя. Не успявам с ръчната прахосмокачка. Мисля да пробвам с парочистачката. Но междувременно никога не прилича да имаме едно такова за регулярен мейнтенанс.
Като да, тия работи мисля, че се освобождават и после мога да ги изчистя. Това не знам за какво има го. И така, следващото нещо е ето това. Това е такава кутийка за съхранение на турби или препарати от вътрешната страна на мивката. Може да се сложи и на всеки шкаф като трябва. Любопитно ми е как се закача, но с лепенка е. Между другото, преди време бях се поръчала едно такова холдърче за гъбичка за чини и беше с такава лепка и заложихме се, че ще падне и че ще е супер паянтово, но уви не беше. Така че сега се надявам, че и това ще оправдае доверието ми. Ето така се мушка. Добре, окей, ще видим, после ще го да. После. След това имаме нещо дълго очакване. Именно органайзер за бижутата ми. Поръчал съм си 4 броя и се надявам евентуално да паснат на цялото чекмедже или поне на по-голямата част от него. Видях после, вече след като бях направила поръчката, че в Jumbo има такива органайзери. Комата ми каза, че изглеждат по-паянтови тези в Jumbo, но според мен са същите. И ето имаме ето такова с такива разделения. Те реално се местят и може да си ги напасвате както ви е удобно според бижутата. Имаме едно такова изцяло свободно. Имаме едно такова, ето тук се е обърнало за пръстени, обеци и някакви други нещица. И ето такова, което според мен е най-удобно да се държат обеци. Ама, понеже имам доста неща, ще видим как ще ви наглася. Като цяло изглеждат добре. За тия пари, мисля, че не беше нещо много ефтино, ама си струва. 4 броя са в крайна сметка и хората от тему трябва да се хранят. Ето, още една дръжка. 4 са в крайна сметка. Всичко е точно спрямо поръчката. Мисля, че това идва от... това е... такива затъмнители за стъкла. За останалите стъкла, защото нали за предните вече ви го показах. Те са с магнит. Готино е. Така, закачени с магнит. И така. Да пазят сянка в колата. Да се знае. Всички тези елементи отиват в колата. Сега на морето плащахме допълнително за такова място с навес, за да може да не се напече колата. Пак имахме експресия, но това са подробности. И да завършим, мисля, че това е последно. Даже не знам какво е. Каква кутия е. Май гад. Това е нещо, което всъщност най-дълго чаках. Това, скъпи приятелки, мръсно ли е? Да, както е. Това, скъпи приятелки, заедно с двете му златни дъвчици, ето тук, ще бъде подносчето, на което ще се пиват разни нищица в този честен дом. Част от това видео е защо не е необходима тази табличка, но понеже не знам кога ще монтирам поръчката от Тему и кога ще монтирам другата част от влога, т.е. дали това видео не е първо и след това е другото, няма да ви кажа нищо повече. Но да, много е красива, пластмасова естествено. И не е толкова голяма, колкото ми се искаше. Оказва се, че повечето таблички, които се продават, са с този размер и това е даже най-големия размер. И затова съм решила, че ще си поръчам 2. Ама не еднакви, 2 различни, които горе-долу да си пасват. И ако не намеря такава, която да пасва на тази, просто ще поръчам още една, защото все пак е в зелената гама, зелено и златно подхождане на цялото обзавеждане в стаята и изглежда доста добре. Надявам се тези неща да са изцапани, а не някакво перманентно увреждане. Общо цялата поръчка беше 156 лева, някакви стотинки, като имах някакъв ваучер, уж за 180 лева оф. Те имат постоянно някакви наградки и игри, чрез които можеш да спечелиш някакви пари оф от цената.
Така че да, излезна ми идея още по-евтино, отколкото следваше да бъде в началото. И сега, понеже имам забавяне на втората част от поръчката, ми подариха ваучер на стойност 10 лева. С който мога да си купя едно-две неща, примерно. Що да не? Зависи. Това е. Видеото не е спонсорирано от Тему. Това е просто личният ми експириенс за тези, за които може да е полезен. И това е. Оставам на разположение за въпроси и сега може би към следващата част на видеото. Приятелки, току-що се върнахме от двуседмичното ни отсъствие в София и ето това е спейсът, в който снимах допреди няколко секунди. Тук ще снимаме, по-скоро тук ще видите нещата, които съм поръчала от Тему. Втората ми поръчка от Тему и ще видите какви са ми впечатленията от нея. А тук сме заритнати. Това е моята стойка, много така професионална, с подарен термос и с декинг. Супер професионална. Имаме тук още декинг и байтс. И имаме тук разни други неща на Велукс. Това означава, че предстои да си сетнем най-накрая терасата, да сложим декинга и да сложим шторите в спалнята и в детската, защото с тия скосени прозорци през лятото става яко жега. Иначе тук специални благодарности за сестра ми и нейния мъж, които в петък сутринта с скорост на диво прасе тичаха до Икеа, за да ни вземат 13-те кашона декинг, които ни трябват за голямата тераса, защото видели, че много намалят. А пък защо ги карахме те да взимат декинга? Защото много дълго време нямаше наличен декинг в Икеа, а пък ние бяхме решили, че искаме да вземем техния. Той излиза най-изгодно, честно казано. И видяхме, че са го заредили, когато ни нямаше и щеше да свърши, докато се върнем. Затова те отидоха, свършиха тая работа и големи благодарности за тях. Кефтенца. Така. Истината е, това е апдейт един ден. Апдейт един ден по-късно или 2 дни по-късно. Дойде ми и втората част от пратката от Тему. Истината е, че аз очаквах, че след като идва с Same Day ще ме доставят до вкъщи, но не. Просто, може би, изпращачът предпочита Same Day като доставчик. Така че пак се го взех от бокс на Same Day. Сега, Under Sink Organizer. Те изглежда, че са два. Така трябва да изглежда. Вида ми е просто покъртителен. Ще видим колко точно е паянтово. А то е пластмасово. Окей. Какво ли очаквах? Идва си в някаква турбичка и сега да видим. Това е този пластин. Добре се лозга. И има разни други елементи. Има и опътване за сглобяване. Още други елементи. И тези елементи са кръчетата най-вероятно. Това е шкаф. Шкаф. Сега това не знам точно къде се слагам, а да кажем ей тук. Добре ли е, че там? Да. Въпреки това обаче като една везничка решава да донамести. Ето имаме и едно такова контейнерче за неща. И ето тук имаме и закачалчици. Закачалка, подмивката, не знам. Така, другите кукички няма да ги слагам още. Ето го шкафа. Пластмасов е, ама какво? За 21 лева толкова. Ще го оставя него тук някъде да го видите. Го и шкафа с новите джаджи. Ето тук, това току-що го зарепих и ще сложа най-вероятно турби в него. Но това е подредения органайзър. Тук очевидно ще остане неизползваемо, просто защото не беше добре. Покажи ми! Ти си иска да покажем прасковата.
Ето я. Вкусна ли е? Да. Нектарина, да. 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 Кажи да, приятелки. Да, приятелки. Да, не беше добре планирано всичкото това с мелачката, но нищо. Поне един органайзер става. Ето, плъзга се. И така. Доволна съм. Ето го и резултата от органайзърчетата за бижута. Доста съм доволна. Чак сега съзнавам колко много неща имам, които всъщност никога не ползвам. Тук си запазих някакви кутии все пак, защото може нещо да ми потрябва, а пък имам някои неща, които не се събраха. Щом не съм ги ползвала до сега, колко ще ги ползвам те първа, ама да, very pretty. Ето това е промяната, която визирах в последното видео, в което говорих за апартамента, а именно тази табуретка. Знаете, че преди на нейното място имаше една дървена масичка, която обаче не беше наша, беше наш приятел временно у нас. И с течение на времето решихме, че предпочитаме да имаме табуретка вместо масичка, дървена или метална, макар че имах брутална идея за маса от истинско дърво в много интересна нестандартна форма. Така или иначе, тази табуретка е част от дивана, за да може той да се превръща в спалня и съответно, когато ни идват гости, да могат да спят спокойно двама човека. Така че дивана се залепва отдолу с лепки, едната част за другата, както и табуретката по същия начин се залепя за ето тази част на дивана и се става една огромна спалня. Отдолу на табуретката, тя също е от Фейдом, то се личи, че е с комплект. Отдолу на табуретката имаме шкаф, в който прибирам разни неща. Мисля, че е основно чаши и някакви такива, да кажем, мисля, че имам един сервис нов, който съм си прибрала. И да, преминаваме към следващото. Ще кажете какво ли още не сме видели от тази маса. Вече я видяхме в един или дори два влога, но всъщност има нещо, което не сте видели. В предното видео се вижда, Любен го е видял при монтажа, че има петна по самата маса. Още първия ден, като я сложихме, или втория, примерно, дойдоха приятели на Любен, разля се там една бира. Общо взето от всякакво нормално ежедневно ползване оставаха следи, петна по масата и съответно това ни дразни, защото знаем, че с годините все повече петна ще се събират и съответно все повече ще ни напряга това нещо, защото тя не може да се почиства с, кажи речи, с нищо. И така баща ми преосмисли нещата, може би знаете, че баща ми е правил, преосмисли нещата и установи, че може би на някакво ниво има грешка при намазването с масла. И като дойдоха с майка ми за празника, в единия ден просто с Любен цял ден шкуриха масата, свалиха и първия слой, че дали не и втория, не знам. И я намазахме с масло осмо. Секунда, сега ще го покажа. Не знам къде е маслото, но ето това е препарата за почистване. Мисля, че от практика го купи Любен или от някои от другите такива вериги. Това е цената и съответно с този спрей се почиства масата. Тоест вече имаме опция за почистване, когато има някакво намърсяване. Да, намазаха я мисля, че два пъти я намазаха. Любен даже мислеше да я маже и трети път, но определено, както я намазахме с това масло, нямаме изобщо тия проблеми, не оставят никакви петна. Ето правя тук библейски кадри, за да видите. Съответно тя доби един такъв матов оттенък, какъвто ние искахме и тук дори смолата придоби матов оттенък. И това, честно казано, много ми харесва. Може би трябва да намаля малко брайтнеса. Да, за да видите по-добре. Сега тук открихме, че има някаква цепнатина. Общо това е нормално за живото дърво, да се получават такива неща.
защото то си се развива с времето. И да, много съм доволна от това. Изключително много се изкефих, че имаше как да я оправим. Съответно, хем да се радваме на красотата и хем да не се дразним и да се притесняваме прекалено много от петна. Айде към следващото. Ето ги и шторите за спалнята, вече сложени, както и комарниците. Та-да-да-дам. Шторите изглеждат доста по-малко затъмняващи, отколкото са. Но всъщност те се поставят от външната страна. Общо всички неща на Velux може да си ги поставиш само дома, без задължителен монтаж от тяхна страна. И шторите се поставят от горната страна на прозореца. И с самото затваряне на прозореца, штората се издърпва до края. Може да се вдига, но ние, честно казвам, не го правим. И като плюс, който мога да отбележа за тях, е, че има и доста добра звукоизолация, когато вали, защото самата штора е поставена отвън и обира някаква част от шума от дъжда. Другото нещо са шторите. Те не са шторите. По-скоро другото нещо са комарниците. Ето така се щракват и съответно така изглежда затворена штората. В момента снимам в следобедни часове и изглежда сравнително тъмно, защото има облаци навън, но генерално това е най-светлата ни стая след обед. И да, не знам защо го казвам това. В принцип има връзка с шторите, не и с комарника. Но да, може да се каже, че тези комарници бяха най-трудното нещо за поставяне. Отнемат си някакво време и имат някаква специфика, защото си ги изрязваш по размера на прозореца и така. Но определено вършат много добра работа. Прозореца може да се оставя отворен и да влиза въздух, без да влизат буби. Това е обикновено функцията на комарниците, ама с Velux е малко по-специфично поставянето. Тази кошара е там, под прозореца, защото вече няма да се ползва по предназначение. Предстои днес или утре да я разглобим и да чака някога в бъдеще някакво друго бебе, което да се настани в нея. Ще видим кой от близките ми ще бъде пръв. Или, съответно, може да бъде ясно. Ще видим, нямаме за сега такива планове. Тити вече спи на нейно легло, но това ще е в друг влог, в който ще покажа нейната стая най-накрая. И да, това е за шторите. Продължаваме към следващото нещо. Ето тук мога да покажа ето тези дръжки от Тему, които вече сте видели. Общо взето сме доволни. Самото издърпване безпроблемно с тях. Не ми се струват паянтови, добре са и са доста практични дръжките. Другите не сме ги сложили, защото другите дръжки все още не са счупени. Така че решихме да ги оставим за момента, в който ще се счупят. И да, тогава ще ги поставим. Та-да-да-дам! Имаме огледало в банята. Не съм сигурна дали съм го показвала до момента, ама май не съм. Ще проверя и ако случайно съм го показвала, няма да кажа в това видео. Но да, много сме доволни от това огледало. Много месеци след нанасянето ни вече го имаме и го поръчахме от техно глас. Препоръчвам фирмата, на мен пък ми я препоръча Rally Q. Така че доволна съм. Мисля, че и тя е доволна. Огледалото е супер професионално направено, с поставено вградено LED осветление и бутон. Въобще доволни сме. Цената беше разумна на база на това, което в момента предлага пазара. А пазара не прощава. Така че да, това е единственото нещо, което не сте видели до момента от тази баня. Иначе, ние си мислихме, че сме приключили с нея. По принцип смятам да сложи някакво озеленяване тук, да се пуска от огледалото, за да вкараме малко цвят, но мислихме, че сме приключили с банята, но ви имаме проблем с вградената тоалетна и сега тя отново е в ремонт.
Няма край нашия ремонт, ама какво да правиш, такъв е живота. Може би някой ни е учасал. Иначе е тук отзад, ето тук, виждате една стойчица, която си поръчах от EMAG. Може би нея не съм я показвала, но на нея държим нещата за душа. Сега, понеже тук имахме едно бебешко корито със стойка, махнахме го, защото Тити вече си къпе на душа, по-скоро под чучура, както и да е. И ни се освободи някакво място и се чуя дали да ни поръчам някакъв висок шкаф, в който да прибера нещата за къпане, но ще видим. Май не е много належащо и няма да го правим в момента. Не обичам да правя всичко наведнъж, то си личи, честно казано. Обаче вярвам, че ако човек си даде малко повече време, взима правилните решения. Очевидно нещата не стоят така с градената туалетна, ама тя беше съвсем в началото, така че practice makes perfect, нали така беше? Май не съм снимала и това огледало, ама със сигурност сте го виждали, пък може и да съм го снимала, но последният фокус в този влог ще бъде един перваз, който също отлагахме много дълго време. Тук сега имаме някакви обувки, обаче плочките до момента приключваха до тук и от тук нататък беше дупка. Съответно пък този перваз не изолираше достатъчно добре и отдолу влизаше и топлина, и студенина, и прах. И съответно се наложи да купим нов пакет плочки за тези две. Сега любени тати ги монтираха, направиха ги предния уикенд, сложихме прага и изолацията и апартаментът вече изглежда позавършен. Мисля, че това е от мен за сега, приятелки. Дали съм ви показала това нещо? Чакай да видим. Може и да не съм показала. Поставката ни за ключове, която направи тати по една, примерно в Pinterest. Ама много си я харесвам. Ако съм я показала, ще ме извините. И да се върнем пак на темата. Следващите два влога със сигурност ще бъдат за терасата. Там ще дам информация общо ето какво сме правили. Снимала съм почти целият процес на нейния ремонт, който продължи прекалено дълго. И след това, може би, видеото ще бъде за детската стая. Най-вероятно така ще ги подредя, ама не обещавам, защото при мен нищо не е сигурно. И това е. На линия съм за въпроси в коментарите. Благодаря ви, че гледахте. Целувки и